Здравейте и добре дошли в нашата кухня! На вечерието на Коледа нямаше как да пропуснем и тази страхотна рецепта за джинджифилови меденки с кралска глазура или така наречения Royal Icing. Необходимите продукти са изписани на екрана, както и под видеото, така че да започваме. За приготвяне на тестото ще използвам стоящ миксер, но може да използвате и ръчен. В купата на миксера добавям маслото, последвано от пудрата захар, и оставям да се разбие добре. Трябва да получите кремообразна смес, така че задължително е маслото да е на стайна температура. Добавям яйцето и разбърквам отново. Ако има нужда, оберете страните на купата с шпатула и разбъркайте още веднъж, докато се получи хомогенна смес. Ето така изглежда, преди да добавим и останалите съставки, а именно брашното, канелата, джинджифила и меда. И отново пускам миксера, докато тестото се оформи. Ако използвате ръчен миксер, разбъркайте с него, докато тестото стане тежко, след което го дооформете с ръце. Ето го тестото, вече готово. Получава се много мекичко, лепкаво е малко от меда, но е изключително лесно за работа. Събирам го с ръце, оформям на топка, след което увивам в прозрачно фолио и слагам в хладилника за 1 час. И час по-късно тестото е добре охладено, така че пристъпвам към разточване. Набръснявам си плота, както и самото тесто отгоре, за да не залепва и да се разточва по-лесно. Тестото разточвам в кръгла форма до дебелина приблизително 0,5 см. Ето това е желаната дебелина и можем да пристъпим към изрязването на любимите си формички. Това е една от рецептите, които задължително си приготвяме заедно с децата, тъй като на тях им харесва както да си изрязват формичките, така и да си украсяват сладките след това с глазура. Ето още веднъж приблизително колко дебели са сладките. Печенето е в предварително загрята фурна на 180 градуса Целзий или 350 градуса Фаренхайт, приблизително 8 до 10 минутки. Наблюдавайте ги при печене, за да не станат твърди и сухи. Зарезките събирам отново на топка и разточвам по същия начин. По тази рецепта, в зависимост от големината на формичките, се получават около 25 сладки. За да направим кралската глазура, използваме един белтък, който ще разбием на твърд сняг. Щом белтъка стане на пяна, добавяме една лъжица изцеден лимонов сок. Към така разбития белтък добавяме 250 грама пудра захар. Разбиваме до плътна консистенция. Глазурата пълним в пош с кръгъл на крайник, възможно най-малък размер, моят е номер 2. Тук отварям една малка скоба, ако глазурата е прекалено гъста и е трудно за шприцоване с толкова малък накрайник, можете да добавите лъжичка или ако е необходимо дори две допълнително от лимоновия сок. А след това предстои най-сладката част, а именно украсяването на тези прекрасни сладки и похапването. Благодарим ви за споделеното време, дано рецептата ви е харесала и решите да си приготвите тези джинджифилови меденки. Пожелавам ви весело посрещане на празниците и се надяваме, че ще се видим отново в нашата кухня. Всичко добро и до скоро! Чао!